Това ще ви изненада. Български моряци, задава се вълна от работни места за вас. Италиански Роро и Ропакс се нуждаят от вас. Готови ли сте да издигнете морската си кариера на ново ниво? Внимание, български моряци! Candina Group набира европейски екипаж за водещи италиански Роро и Ропакс кораби. Вижте тези отворени позиции. Втори механик за 5200 евро, втори и трети офицери до 3600 евро, монтьори и квалифицирани моряци за 3100 евро или повече, дори шофьори на камиони и палубни момчета от 2500 евро. Ще работите 3 месеца на борда, след което ще имате месец и половина почивка, за да се презаредите. Вече имате италиански данъчен номер? Вие сте една крачка напред. А ето и най-добрата част. Социалните осигуровки се плащат от компанията, а след 2 години можете да се класирате за до 2 години обезщетения за безработица, до 80% от заплатата ви. Готови ли сте да отплавате? Изпратете автобиографията си на candina@candinagroup.com и развийте морската си кариера. Готвите горе, да тръгваме!